Сега ще ви кажа как можете да си направите елементарна програма на HTML. Пишете си в началото HTML и на долен ред с чертичка за затварящ так на пак HTML. И така. Сега отваряте tag body, tag head. И на нов ред затправите с чертичка пак tag head. Така, сега в него можете да напишете само title. Така че пишете title, затваряме и на същия ред можете да напишете отново с чертичка title. На моят сайт заглавието ще му е Minecraft. Така. Отивате. Тук няма какво да се пише. Така че отивате тук и отваряте tag body. И на нов ред затваряш так с чертичка. Така, в body може да се пишат H1 или P параграф. H1 може да е H1, H2, H3, H4, H5 и H6. Зависи колко искате да е дебел. Моето ще е H1, на същия ред с чертичка H1 отново. И аз отново тук пишете заглавието. На нов ред пишете P параграф. Тук пишете текста, който искате да има. Аз ще напиша I'm good at redstone. Good at redstone. И може да напишете още пита, но сега ще ви обясня как се качва снимка. Пишете так IMG, но не го затваряте. Разстояние SR и C е равно на името и PNG накрая. Можете да си свалите. Така, аз имам свалена. Ето тази. Цъкате. Виждате mine.png. Се казва снимката ви. И задължително трябва да има PNG отзад. Значи, пишем си PNG. mine.png
И когато го запазите с Ctrl+C, отивате си там, в браузъра, където е запазена, цъкате рефреш и ето я снимката. И така можете да качвате много снимки и да пишете много. Това беше от мен. Благодаря ви, че ме гледахте.